Hello! В днешното видео ще играем Roblox Rivals. То път си дадох много трудно предизвикателство, защото ще играя само с лък. Дали ще се справя или аз ще ги размажа и те ще ме размажат. Не се знае. С него ще съм 54 левел. Съм по-голям левел, Къстрашънс. Любимата ми карта. Това път тя ми са. В музеи. Само с лък играя. Нямам право да използвам това. Това имам и това имам. Без пистолета. Чакай, какво да видим сега. Дано ще трудно предизвикателство, ама дали ще успея да ги размажа? О, не, това 100 с RPG. Само с лък убивам. Това е добре. То трябва да внимавам то с RPG. Ще го наточа малко. Ето, наточвам го. Наточвам да. Ааа! Той е силен, защото има RPG. Аз не използвам RPG и нямам право да използвам RPG. Аз с RPG само да не ви казвам. Аз ще ви разтете с RPG. Не мога да убия. 120? Много. Много е гаден с това RPG. Бачи ганя. Мога да си помигне оръжията, мога да си револвера. Ще го наточа само с револвера, малко. Ще му го наточих. 60, наточих го. С лъка. Така. Да, ма не съм го убил. Убих го. Наточвам го само с револвера и после замразявам го, наточвам го пак малко с револвера и го цепя с това. О, 40 му хвали. Тома следи. Видяхте ли как го направих? Това ще го видя. Този не изглежда толкова силен, ама изглежда ми малко. Но е гаден. Това е всички. Иди да играй. Играй честно, хора, играй честно. Слак играя. Пак в една. Аз срещу то няма да съм. Срещу друг съм. Също, кой да было? Или просто пускаме в едно или в две пускаме, просто различно просто. Да. Ще видим. Аз си го заложих това предизвикателство. Ой, ако ви харесва видеото,
Знам, че ви хареса видеото на оная игра, която се крие в супермаркет. Да, много ви хареса. Ама друг ден, четвъртък може би или петъка, ще пусна част 3. А пък неделя или понеделника мога пусна четвърта част. Избирам Constructions, защото ми е любимата карта, обърках се Dogs. Cross Dogs. Те много обичат, знаете ли защо? Те го обичат носа там с снайпери са. Аз съм с лък. То с снайпер е. Как 38 левел да има снайпер? 37. Това не мога го разбера. Браво е. Браво. Сега отивам хора и го наточвам с... или просто с револвера, че ми го стрелям за... Ще го наточа само с револвера. Ще го убия с ока. Където е? Аре бе, къде си бе? То знае много трикове, бе, брат. Той аз знам много трикове. Аз един път какъв е целих от... да не казвам откъде. От Constructions. Къде бе? Къде? Брат. Той е добър. Добър е. Значи, ще ги наточа с... Не, ще си взема щита, защото аз това го знам много. Ай. Ела ми бе, искаш ли бе? Мак иска да го наточа. Този нож. Толкова го искам. Значи. Сега ще играя така, да го наточа. Мога и с ножа. Познавам се и аз. Мога и с ножа. Поне да... Да, силен е, да кажем. Замрази го. И аз. Той е добър. С ножа. То и аз съм добър. Знаете ли, че аз мога ги заколя? Вижте как го запълня. Мога и с нож да го използвам само. Мога и нож. Дагерите го губя предизвикателство. Ще ми дадете и после ще пишете много сурово наказание на мене. Тъй че не сред. То знае много да играе. Той си играе много. Аз само го наточих с лъка, да знаете. Този къде ми се прижи, бе, брат?
ако наруши някакво друго предизвикателство, ако убия с бомби, така, гранейт, трябва ми дадете сурово наказание. Да ви кажа аз. Бахче. Да, нямам право да ги използвам, само ги скачвам. Мога да скачвам с тях. Да не мога да ще направо на умра да един му убия. Знам го. Всичко ще направя. Чао! Ора. Хора да ви кажа, че трудно. Да, чакай. Ако хареса това видео на видеото, че играя с Лъки нож, забравих да кажа. Ако ви хареса това видео, обърнете се за Shadow Love и ще чакате ново видео, което съм го измислил. Най-якото видео. Че ми е много трудно да ви кажа. Ще видите в следващото видео. Четвъртъка или петъка ще видите следващото ми видео. В 6 часа или не в 6:30 или в 7:30 или в 8. Или в 8:30. Така да отчитам аз. Не знам кога ще, ама да. Чакате и лайкнете видеото, абонирайте се за канала с камбанката, ще получате когато качвам ново видео. И другото видео ще снимам 3 часа през нощта. Точно ще разкривам тайните митове на Monster. Тайните митове. Така че